Това трябва така тук. Ама, че се опитам да разбера колко добре, че трябва да съм. Така най-вероятно окей. Според мен трябва за Артемис. Това е окей. Другото, което мога да кажем е, че то всъщност от последния подкаст точно беше експлодирал старшипа на площадката там. И след при това тест. пак беше гръмнал втори. Да, и от тогава до сега също чакаме следващия старшип другия месец. Да. Версия 3, Raptor 3. Да. Друго интересно, гледах, че нас си променят страшно плана за Луната. За Луната, което захваща Артемис. Така Артемис, защото си промени, вкарат трети полет, четвърти ще кацат, сега трябваше на трети да кацат на Луната. А сега е втори. И това да кажем. Друго нещо сеща си. Много въпроси имам аз като почнете. Добре, супер. Добре. Okay. Ще водиш за въпросите. Ти откриваш, както винаги. А къде кам? Аха, окей. Ще го почваме ли? Здравейте, драги приятели! Ние сме отново с вас. Може би виждате, сме в нова локация, но за сметка на това е по-достъпна и ще можем да записваме доста по-често. На студио 2 на CLBD. Space by CLBD. При мен са Дани, Любо, Наско. Здравейте. Другите участници в подкаста са неналични по ред причини. Другия път ще ги видите. Да не споменавам имена хора, които си излежават и почиват. И така. След тази дълга пауза, която направихме, може би 6 месеца минах от последния подкаст. Да. Не е поради факта, че не ни харесва да записваме или че сме се отказали, просто имахме логистични невъзможности да ползваме старото студио на CLBD, но за сметка на това Дани бе така добър да ни спонсорира с чисто ново студио. Да. И... Мило от на Дани, благодаря. Да, Дани, благодаря ти. Благодарим, Дани. И така, и сме тук. Студиото е още, както виждате, в известен така момент на... Някаква фаза, ама ще има. В някаква фаза, но ще стане все по-хубаво и все по-хубаво. Но работи. Да. Дани, Наско, нещо? Искате ли да кажете? Ти даде някакъв план, който аз най-вероятно ще кътна, така че дай да почнем темите по една. Примерно хронологично. Последните 5-6 месеца нещо, какво се е случило. И аз имам някакви въпроси, защото вие говорите за неща, които са ви добре познати, ама има неща, които, например, на мен не са ми познати. Ще искам да ми дадете малко бекграунд и сте. Добре, значи 2026 година се очерта да е много интересно на тема космонавтика. Трябваше до сега да има вече 3 полета на Starship, но за съжаление единия гръмна, втория пак имаше проблеми, третия го чакаме следващия. Знае ли се защо? Това е това е чисто нов Starship, който е версия 3 се казва. Да, чух за него. И всичко е чисто ново. И двигателите, и конструкцията, всичко е страшно променено. И за съжаление при първия тест, когато отпълниха с гориво, той просто не издържа. И промениха сега конструкцията и сега... Това, което гръбна, буквално на тестовата площадка, когато се опитаха да направят криогенните тестове, вътре и в бустера, и в кораба има едни съдове под високо налягане, които съдържат разни такива газове, които са необходими за някакви процедури в кораба. Това включва да държат под налягане резервоарите, когато се черпи гориво. Това са предимно течен азот. И един от тия съдове вътре в кораба, който си представете нещо като компресорна бутилка, само че трябва да издържа на доста повече налягане, просто се е сцепил, гръмнал и оттам нататък следва каскадира целият фелер и той кораба буквално се разпори. Така през по дължина. Тоест има една голяма бутилка, в която е горивото и десетки. Още няколко по-малки бутилки с различни други газове и някоя от тия бутилки се взривил. Да. Като това всъщност има трети случай, в който всъщност общо има такива 3 случая, в които имат проблеми с тия pressure override, забравих им COPV, няма значение, с тези съдове. По принцип са си дизайн на SpaceX, дали ги произвеждат те или не знам дали някакъв доставчик си правят, но в момента как коригираха проблема, то е алуминиев съд, опакован с карбон, сега го опаковах отгоре с трета ризница реално, която е примерно стомана някаква или така с идеята дори да гръмне да контейне да може да не се разпространи катастрофално този фелер. Но без тия газове под налягане няма как да работят тия всички системи
в кораба. Та, с общо взето с два сходни такива проблема имаха. Първо гръмна шипа върху тестовата им как се каже самата зона. Ground Zero. Не, то не е на Ground Zero, то гръмна на тестовата им площадка, която се казва... Не помня, се забравих в момента как се казва. Няма значение. И... Още в самото начало, когато гръмна ти за това. Не, миналата година към края, дето гръмна. Където тества. Той гръмна, то се възпомени и си стана експлозия и буквално срина цялата тестова площадка там и те трябваше да ребилнат наново. И след това пък започнаха да тестват първият бустер за Flight 10. Сега 10-ти полет ли чакаме? Няма значение. Да. Вече съм ги забрал от имена. И нямаш този бустер... интернет да провериш? Нямам интернет в момента, не мога нищо проверим. Но стана подобна авария и с бустера и реално те всъщност по принцип бързаха много да оправят и тестовата площадка. В крайна сметка най-вероятно взеха решението това им е opportunity да си реворкнат цялата, как да кажа, всичките наземни инсталации. Построиха втора кула, нали, те все едно ще стигнем до там може би, но няма смисъл да влизам в деталите. Реално всичките полети сега бяха извършени от Ground Zero, номер 1. Uh-huh. Те за това време, от което ние не сме пускали, успяха да построят втората си кула, която вече съвсем различна основа. Тя беше построена, сега са построили Ground Zero на втората. Да, имах пред, че цялата инсталация вече дори мина първите си тестове и рано следващия полет е от втората кула. Защото първата в момента е срината, не кулата ми долу, то ринг, дето беше. И ще правиха няколко пъти. Това дето го правиха няколко пъти, сега го сринаха, ще го правят като втората кула, който е съвсем различен дизайн. Не е тази маса, която беше и така. Така около Starship. Да, като ще искат вече да хванат и Starship. До сега хващах бустера първата степен, сега искат да хванат и втората степен. Те плановете изведнъж станаха много... Да. Нали... И то всичко реално за тия няколко месеца, както не сме снимали, много неща се промениха, включително и на NASA програмата се промени. Нови администратор, той може би да се каже, че вече е директор. И е за Джеред. Да. Джаред. Да, той много промени плановете за Артемис. Очакваме сега... Чакай, я кажи какви са били до сега плановете и какви ще бъдат сега плановете. Mm-hmm. Ами до сега плановете беше, в момента предстои излитане на Артемис 2. Като... Това е програма на НАСА. Да. Артемис е програмата за завръщане на Луната. На Луната. На НАСА, да. Тоест, такава... Тя не включва SpaceX. Не. Напротив. На първо време не, но на последващ етап вече де. Винаги е включвала SpaceX като потенциален доставчик на товари на Луната, плюс хора и така нататък. Да, но по едно време искаха да го изместят на Безос. Така, политиката там е сериозна. Но в момента на следващ етап би трябвало да каснат космонавтите с кораб на Starship, на SpaceX. Mm-hmm. Не знаем дали ще е Starship или някаква модификация. Артемис е просто искаме да отидем на Луната. Да. Вече с какво средство ще отидем се променя във времето. То първо беше програма. Да, беше програма Constellation. Ако искаш ти разкажи. Аз само ще добавя, програмата Constellation стартира преди 10 на години. Тя страшно много се промени с кораба, който трябва да заведе пак космонавти на Луната. Конструирах един въпросни Artemis SLS в момента, който ще лети, който за съжаление се оказа много стара технология. Американците, за да си намалят разходите, започват да правят тази ракета с стари части от сувалката. Нали? А за твърдотелните бутери, там тия разни, каквото има останало, нали, като двигатели за сувалката се опитват да вкарат. Опитвали си да си реюзнат целият хардуер, само че на края на деня тази програма струва някакви скандални милиарди. Само едно изстрелване в момента е милиард. Да. Което е абсурдно на фона на... На всичкото отгоре iteration cycle ти е 2 години. В смисъл, пускаш на ракети след 2 години следващото, което няма как да стигнеш на Луната. Но целта на Артемис е не просто да отидем на Луната, за да кажем отидохме, а да останем. Тоест това имаше идея да се прави Gateway, което значи, че да се вкара една орбитална станция около Луната в една много специфична орбита, която, ако си представите, това е диска тук, Слънцето, Луната, Земята и Луната се върти около Земята. Обикновено апаратите излизат от Земята и се въртат в същия диск. Идеята беше да стане в една такава орбита. Полярна орбита. Напречна на диска. Да минава през абсолютно винаги видимост към Земята за комуникационни цели. Обаче тази орбита е доста сложна за изпълнение, доста делта вид. Да, и другото, което е така е направена тази орбита, че в долния си край е по-близо до Земята. Идеята беше до сега програмата да изстреят
да изстреляят ракета, тя да се скачи с тази станция, космонавтите с нея да стигнат близо до Луната. Като асансьор. Да, то затова се казва Gateway. Не. Да. Защото идеята е ти с един кораб отиваш до тази станция, там се прехвърляш астронавтите с едно друго шатълче, си слизаш на Луната и то те връща тук. Да, и после се връща до Земята. Много по-малко гориво. Да. Спорно е, Да. нали, мега усложнено от към логистика. Тоест ти излиташ от тук, летиш насам, тук трябва да спреш и тук трябва да смениш посоката и да почнеш Да. чиста посока. Да, точно това проблема е. Да. Че, нали, аз и друг път става дума, че наклоните на орбитите са най-скъпото нещо, което мога да се опиташ да маневрираш. Нали. И те за това в момента решиха да променят изцяло тази концепция, като ресурсите за тази Gateway космическа станция отиват за постоянна база на Луната. Да. Това е основната Промяната след Тоест вече ще кацаме на Луната и Да. там ще директно има от нещо. Земята, както и преди е ставало. Нали. Отиваш с някакъв апарат, си го носиш, кацаш си, там вече има база. Да. Като гледах, че до средата на 30-те години планират да имат над 30-те. Следващите 30. Да. Не преди 30-те. Не. Бъдеще говорим. Може да има някакъв 8 милиона тона. миналото. Не, колко? Ще объркам числата, но... Да, беше колосално 8 количество. 8 тона е малко. Не, колосално количество беше. 000 тона материал да е стоварен и натрупани. Това включва всякакви роботизирани... 8000 тона е един кораб, на практика. Ми даде, нали... Да, закараш един кораб там. В космоса е много скъпо да го закараш толкова. Да. Това включва разни такива роботизирани всъдеходчета, такива, които са предназначени за обследване на територията, която искат да кацнат, такива, които са дори булдозери, такива, които да разрият там и да подготвят площадката за следващите кацания. Представи си сега и на Мъск идеите какво ще закара там, нали? В смисъл роботи, които да строят някакви неща и така нататък. Той даже каза, че иска да прави фабрика горе за роботи и за... Той иска да прави фабрика за сателити на Луната. Да. Чух го това, амбициозно ми звучи, но много ме кефи. Тази станция тук, кутията си я вижда, нали? Made on Earth by Human. Да. Тя към първата така станция, която ще дойде Made on Moon. Със сигурно ще има. Това ще е много яко. Със сигурно ще има. By robots. Made on Moon by robots. Да. Nice. Така, програмата си видоизмени доста, но целта продължава да е същата. Отиваме, за да останем, нали? И сега в момента има и надпревара спрямо Китай, защото китайците също искат да каснат на Луната и американците се опитват да ги изпреварят. А Китай не са никак далеч от Да. Гледал съм го този филм с руснаци. Да. Само, че за добро или за лошо, китайците искат просто да отидат и да забият знамето, а тия вече американците да отидат и да клеймнат. Т.е. китайците не планират да остават. В момента програмата най-вероятно не могат да се справят с цялото планиране и ресурси, които... Но искат да изпреварят американците. Просто искат да изпреварят американците да стъпат пак там. Сега вероятно ще разпънат някакви дребни установки, но тук плана на Артемис е много по... Как да кажа? Много по-дългосрочен и мащабен. Окей. И сега в момента превозното средство на Артемис ще бъде SpaceX. В момента SLS. SLS, тази ракета, която чакаме да тръгне след на 1 април. Каква дата сме? Ама на микрофона говори. Да кажем ли каква дата сме? Ще сменим микрофоните. Не, така така да ги завъртим и аз да го... Тук ми е по-добре с столчето. Добре, не, столчето си го дръж. Така ще направим просто. Така. Сега си нагласете микрофоните и да продължим. Всичко е наред. Нали ще режеш? Няма да го отрежа това ще остане. Ще го оставя просто, защото е запално. В процеса на сетъпване на студиото се експериментира. Виждам, че по светлините трябва да поработим, но всичко е наред. Значи, генерално тук смятам, че това ще стане черно, ще изчезнат доста от отраженията и общата осветеност на кадъра ще падне и по този начин светлините ще се променят доста. Тоест да не идваме в черно облечени. Може би няма да е много. Има floating head. Trust me, има floating head. Не знам. Някои хора, които гледат YouTube, могат да сетят кой канал реферирам. Аз гледам също и китайската програма. Това, което на мен ми... Според мен го правят ум. Да, на Дани беше SpaceX ще превозва цялото това нещо. Не, в момента е SLS, като SLS ние казахме, това е стара технология за извеждане на кораби горе в космоса, но това, което... Те реално промениха и самата програма на SLS, защото трябваше в 2028 година да кацнат, като трябваше това да стане с 3 мисии. В момента сме на мисия номер 2, като
Нали, днеска записваме на 29-ти, като на 1 април би трябвало да излети Артемис номер 2. С хора. С хора, с 4 космонавти. Тоест, тази ракета е доста готова. Аз, понеже не знам за какво става дума, тя си звучи като да е на Тя много си е финален готова, тест. тя трябваше да излети реално началото на март, обаче имаше проблеми с Ground Station и Разхерметизиран. нещо се разхерметизира там по някакъв. Върнаха я в хангара, нещо ремонтираха, сега пак е на Да. стартовата Има площадка. една такава ракета и цикъла е 2 години. Ами за също. Предния май беше, Да. SLS, едно май беше при 2 години. Да. Тия Новия... хора отиват до Луната и с Идеята това, с което че само да орбитират около Луната. Ще направят едно кръгче и ще се върнат. Нали, за Да. да докажат, че кораба може после да има реентри и така нататък. Те това го правиха между другото. Те и го- следващото SLS изстрелване едно. е след 2 години. Ами не, те промениха, значи Промениха кедънса. в момента ще има 4 полета, като на четвъртия евентуално трябва да каснат космонавти. Да се А върнат. четвъртия ще е примерно в рамките на една година, или? Ами, значи следващата година трябва да е, 27 трябва да е Артемис 3 и началото на 28 говорят, че трябва вече хората Артемис 3 ще демонстрира маневри. маневри в околоземно пространство. Да. Ще прилича... Идеята е, защото нали, те ще излети един кораб, там трябва да се отделено нещо, се завърти, да се скачи с друго нещо. Не съм наясно с деталите точно кой кораб ще ги закара до Луната. Да. Възможно и да е бустера на SpaceX, знам ли до тогава какво ще стане. Може и да е някакъв Falcon, който да бъде... Може да е Falcon, който Не се знае. Аз точно за това ги задавам тия всичките въпроси. Докато те играят с тази ракета, Илон няма да спи. Тоест, Не. той през това време си движи собствена програма за Да. ходене на Луната. Ами, Тя не е собствена, тя е много силно обвързана с нас. Има го пред. Нали? Да. Той няма собствена програма. Съвсем наскоро започна. Той винаги има програма за Марс собствена. Съвсем наскоро смени наратива малко, че първо ще ходим до Луната и след това на Марс. Това до някъде е свързано с всички ти неща, които се случват около неговите компании, нали? Как ще се мърджват едновременно 3 компании в една. Тоест SpaceX купиха XAI, SpaceX сега ще се мърже с Tesla да. и ще стане скандално. И според мен и тази цялата игра отиваме на Луната, нали, той тук в това вижда бизнес най-вероятно някакъв. А и преди няколко дена съобщи че ще произвеждат чипове. И терафаба, да. В смисъл, това би трябвало да И се най-вероятно Аз не съм. значи Мъск каза, ще си направим собствена фабрика за чипове, което е... И ще Има 2 такива в света в момента, той прави трета. Да, и той прави трета, която ще е примерно около 12 пъти по-голямо от двете други заедно. Да. И ще Уау. прави, идеята на този телефеп е да прави Всичко. Всички чипове. всички видове чипове, това са памети, процесори и всякакви такива неща, като 5000%, какво е това? 50 пъти повече производствена мощност от всичките взети заедно към момента ще има на чипове. Да, той казва, в момента имаме недостиг на чипове, имаме нужда за роботите, за колите, за изкуствени... Рама стана много скъп, трябва да го решим. Това имаме бизнес. Той дори не каза, не е проблема, че е скъп, проблема е, че не ми доставяте колкото ми трябва. В смисъл, аз съм готов да изкупа всичко и пак е ню-ню на това, което ми трябва. Той какви проблеми има? Да, какви проблеми имат хората. И затова ще си прави терафаб фабрика, която е скандална. В смисъл по площ по 5 милиона квадратни фута, Да. примерно, или метра, не си спомням. Не фута. Значи 2 милиона квадратни метра. Да, нещо. Ами... Не може и в метри да е било. Защото това, ако го разпънеш на такава площ, буквално хваща цялата им в момента Gateway to Mars градчето там на космическото. В това включва производствената част, стартовите площадки, тестовите площадки, това цялото е... Да. Нещо мащабно е, което е нечувано до сега. Така, но това ще отнеме време, нали? Има време да стигнем до тази фабрика, но идеята е, че той иска да качи в космоса всичките тия компютинги, които са свързани с AI, за да харвастат енергията от Слънцето. Да, за него е неизчерпаема. Ами тя в сравнение с нашите нужди не изчерпава енергията там. И така, може би не е лошо да отделим някаква тема по темата, защото имаше много спекулации как ще ги охлаждат тия неща, откъде ще взимат енергия. Нали? Това е студено, как няма да ги охлаждаш. То е студено, но нямаш медиум, който да циркулира. Да. Но пък има друг начин да охлаждаш и то не е то. Но това аз предлагам да го засегнем в друга тема. Да. Както казвам скоро в един твит или там пост в X, вика, не мога да разбера тия хора, нали, при положение, че SpaceX нали, има примерно почти 20 хиляди сателита в околоземна орбита. Може би знаем как да охлаждаме нещата в космоса. Да. Те каква работа имат тия сателити? И така. Но да се върнем на SLS, защото... На SLS, да. Да, на 1 април предстои това. Предстои изпетрелването, то ще направи просто на орбита около... Даже няма да влиза в орбита, просто ще заобиколи Луната. Да. Ще тестват радиационните щитове, защото нали, като излезе извън... Точно така. Да, радиацията е страшно много по-голяма и ще тестват
Те влизат в една така трактура, която се казва ще забравя точно термин, но автоматично връщане към Земята, което не... Ако нещо стане, кораба спре да бъде оперативен, Да може самите да- гравитационни, как да кажа, Сили. и орбиталната механика ще накара кораба да дойде до Земята. Да може да се касат Да. космонавтите. За да може да... Защото съответно да се приземят. експериментален е полета, нали, за да може да изтестват много неща. Реално И първо- като още нещо аз сещам, преди да тръгне, защото като излети тази ракета, ще направи една орбита около Земята. Да. И докато прави тази орбита в Земята, космонавтите ще тестват маневри за скачване. Нали, за бъдещия... Това е за следващия полет. Не, сега в момента ще има. Сега ще тестват? Това ще тестват, като в третата степен, като се откачи, те ще симулират третата степен, ще симулират кораба да... Разбрахте. Окей, Просто добре, симулация това съм го изтървал. Да, Тоест, няма- това е няма хитра да добавка скачат. да го направят. Да. Да, окей. Просто ще се доближат, Това ще е се добавка раздават. към програмата сегашната. Окей. И след това ще отидат до Луната, ще я заобиколят и както ти каза по тази орбита ще се върнат. Като цялата мисия ще бъде 10 дена, което нали Значи интересно, защото хора не са ходили до толкова близо до нас 50 от много години. Да. 50 плюс години. И ще мога този път ще имаме живо предаване, нали? И ще Да. му гледаме. И за първи път ще бъдат 4 космонавти. Да, винаги И ще има и трима, да. жена космонавт. Тоест сега фалшивото заснемане в онова хале, дето са го правили, ще бъде много по-трудно, защото ще е наживо. Глупости, сега ще е AI. Аз Нормално, това е AI, няма проблем. Добре, а сега като излетат, ще видим ли плоската земя най-накрая? Еми, Те колко ракети летат, не я видяхме тази плоска земя. И кръгота не я видяхме, не знам. Добре, това ли е всичко свързано с Артемис на този етап? не следващата година вече ще излетят Artemis 3, пак са 4 космонавти в тази капсула и вече ще качат спускаемия апарат, който би трябвало да закара пак хора на Луната. Като този пускаем апарат ще бъде в ниска околоземна орбита и там вече ще симулират скачване, разкачване, маневри и най-вероятно много ще прилича на Apollo 9 мисията, защото Apollo 9 беше точно тази. Да, и Gemini мисиите преди това и така нататък, но Симулации идеята, че в момента ще се учат да си маневрират корабите, нали, преди да ходят и да изпълнат, нали. Това е планувано за 2020. И то това, нали, не е симулация, си е тренировка. Тренировка, да. Не симулация, направо тренировка. Да. Първо, ако има някакви проблеми, за да могат да отстранят с евентуално тук, където могат да се приберат евентуално. И така. Ще бъде интересно да Ще бъде интересно, ще видим SpaceX как ще се Точно. намести. Точно, Чакам. значи, може би беше началото на февруари, Мъск пак каза, помнете ми думата, накрая Artemis end up, как е на български? Ще приключи. Да. Ще приключи, ползвайки SpaceX изцяло. И за мен това е логичното. Трябва да се използва SpaceX, защото първо е доста по-ефтино самото изстрелване, технологиите са съвременни, нали, по-са надежни, по-са безопасни за мене. Това Това като го кажеш всичките, нали, които отдолу всички ще кажат, какво са безопасни, дойде са, нито ни не е за тяло, бе да се взриви. Не е вярно, не е вярно. Да, ама този човек мисля, че затова ги прави тия работи. Смисъл, той знае, че ще се взривяват Да. сега, за да научи уроците да не се взривяват после. Погледнеш, преди 3 години, примерно, имаше едно интервю с Everyday Astronaut. Каза, очаквам доста кораби да паднат, дано не загубим много двигатели. Нали? Това му беше единственото консърн, но от тогава до сега си Иран пъпнаха много производство на двигатели, вече затова не му пука много. Да. А т.е. той просто искал да може бързо да излети пак. Да, той иска да итерира. Скъпи двигателите. Нали, SpaceX, за разлика от всички останали, е на fail fast концепцията. Правиш нещо, пускаш го в експлоатация, виждаш къде се чупи, поправяш следващото и така отстраняваш проблемите. Останалите космически играчи работят на така наречения дългосрочен планинг и екстензив тестинг и симулации, които се опитват да предвидят всичко на Земята преди да го излетат. На мен все още ми е спорно кой approach е по-добрия, защото в крайна сметка, нали, все пак SpaceX Starship го анонсира май 2012. Ти остави SpaceX, ама Falcon програмата, ти за мен тя работеше, защото тя по същия начин беше изстрелваш, чупиш. Просто тя от гледна точка на това, което се опитва да постигне SpaceX, нали, с напълно преизползваем, при това бързо преизползваем, нали, летателен кораб, може би няма друг начин, освен този. Fail fast и чупи бързо, да видиш къде се троши и това. Идеята е каца, 24 часа зареждаш и пак излита. Ами то всъщност дългосрочната му идея е в рамките на час да презаредиш и да излиташ, няма какво да чакаш. Поне бустер. Да, това дългосрочно, ама по-краткосрочно беше 24 часа. Да могат да се изстрелят постоянно. Така.
Доста интересно става. Както казахме, и Китай е в цялата история. Да, Китай, Те си имат собствена програма и се гонят с идеята тук да стигнат преди всички. китайците като че ли го правят някакси да им е по-ефтино. Аз гледах, идеята им е да изстрелят с една ракета, да изстрелят космонавтите и орбиталния кораб, а с другата ракета паралелно да изстрелят спускаемия апарат, да се скачат в Това до някъде меква сенс, защото реално... по-малки ракети ще го правят. Да, защото гравитационният кладенец на Земята е най-големата трудност, която трябва да преодолеем и след това маневрирането, нали, то струва делта V, нали, такова, да промениш вектора на скоростта, големина и посока. Обаче най-голямото ти нещо е да излезеш в околоземна орбита. Тоест най-много енергия оттам ще се губи. Да, също така опитват да копират Falcon ракетите в момента. Значи Да. европейците нищо не се опитват да копират, но регулират, няма проблеми. Но регулират. Да. Много е тъжно, защото Европа е много назад в тия неща. Подявате си изключение на разни в сателитната индустрия, да речем, че сме малко по-напред, включително и с българските ни представители Ендуросат. Да. Обаче това... Ти нали ще поканиш? Нека да направим студиото, има кой да покана. Да. Това е една компания, която аз лично много следа, много се кефа, защото са българи, признати са, в смисъл от нас са признати. От нас е, в смисъл, Цял свят. нали знаеш кои фондове инвестирах в нея. Нали? Да. И така, хора, които си имат, нали, палантир. В смисъл много големи играчи. Вече са инвеститори в Ендуросат. И така. Въпроси? Други? Каза, че имаш. Интересно ми е какво ще се случи с SpaceX за следващите 2 години, докато всичкото това с Артемис се случва. Са ви очакваната са ми следни. Значи... V3 ли ще остане ракетата, която се очаква да лети? Not exactly. Имат и аз не знам дали е вод 2.4. Не, V3 се води, ама с повече двигатели, по-голяма. И с по-голям шип, т.е. с удължен кораб, който с по-голям обем. Пак ще бъде V3. Още по-голям Още кораб. по-голям, по-висок. По-висока и с повече двигатели. Вместо 33 ще станат 35. 36, 35, нещо такова. Да, Идеята е да увеличи с около 12 до 20% payload. Обема на payload, както и тежестта. Тя е в момента версия 3 е доста по-лека от версия 2. Тоест бустър остава същия, променя се това, което е отгоре върху бустера. Старшипа. Да. Okay. Ще стане по-висок. Но и самия бустър ще бъде с повече двигатели, да може да изведете по-голяма тежест в орбита. Всъщност SpaceX в момента са на прага да изстрелят първия си кораб от 3 серията, от 2-3 серията, който, както той каза, много промени спрямо предния, може би не знам дали има нещо останало еднакво. Там беше и старши. И старши и бустера са версия 3. И рапторите са версия 3. Добре, това което... да кажа. Най-новите неща са двигателите. Raptor 3 версията, това е един двигател, който... Видяхме го доста по-просто от предишните. По-просто от предишния. Нали? По-мощен, не се нуждае от топлинни щитове, т.е. там тия примерно 12-15 тона топлинни щитове ги изхвърляш. Мале. Които са за сметка на полезно гориво. Да. Или полезен товар. Да. Говоря си, но ти си прести 9 метра радиус, диаметър, кръг. Тази цялата площ трябва да опаковаш с примерно 3-4 мм неръждавейка плочка. И не само на разве, тия плочките, които са за... И отдолу, те не са толкова. Пак, някакви тонажи са си, които са си полезен товар. Отделно отгоре... Представя си как Илонката е седнал и е питал: ей, Грок, как да махнем изолацията на моторите? Просто я махни. Просто двигателите трябва да издържат на... Да. То тогава Грого нямаше, тъй като почнаха да дизайнат. Всъщност това е другото, което се похвалиха. Starship 3, двигателите Raptor 3, дизайнати без AI. И той беше, представете си, нали, защото вече сме в ерата на AI, нали, като AI почна да дизайнва. Как се казваше между първа и втора степен на решетката, която имаше си име, в момента не го помня. Не е също... Тя до сега като... Hot Staging Ring, примерно. Да, в момента изцяло го отстранява това нещо, за да улекотат самата ракета. Така, това е другото ново нещо. Не знам дали помниш последните изстрелвания, като тръгваше се връща бустер отгоре на капачка, се отделяше и падаше. Това вече си е интегрирано в кораба и си е постоянно в конструкцията с идеята да... И се връща. То се връща с бустера. То си е част от бустера, нали, цялата тая конструкция. И третото нещо са флап. Промениха на кораба лапите, с които... Те викат флап, ама на български. Не знам на български как е. Контролните повърхни на крилцата. С която ракетата... Перки. Перки. До сега бяха 4. Перки е финс. Флап е клапа, ама... Да.
В момента бяха 4, вече ще бъдат 3, като там... Това са финс. Да. На бустера са финс, т.е. това са си перки. Нали така? Не са ли флапс? Флапса на бустера тия, дето... Да. Е моя, да. Не на бустера, а на кораба, тези, с които маневрира. Е флапс, да, пък тия са грид финс. Да. Okay. Като махнаха едната, за да намалят теглото. Ами не само, да, те просто видяха, че всъщност няма като ги нужда. пренаредат и че едната всъщност тя не може да прави нищо, защото е на подветрената страна и реално вятъра няма въздух там, който тя да може да контролира. Тоест тя като пада така, тя е горе в... Да. Тя пада малко така Да. и едната перка фин е тука и реално нищо не прави, защото не знам това подветрена или друга страна. Като другите ги направих малко по-големи, обаче пак е по-ниска тежест. Така, промениха тази геометрия, махнаха едната. При това не знам дали видя. Те преди бяха на Хикс, сега са на Т. Да, на тез. Като тия задната, самите решетки са наклонени така. Да, така. Поради ъгъла, по който ще... Защото тя ракетата, нали, пада под някакъв ъгъл, не пада вертикално. Да, точно така. Пада, И по така. този начин това е аеродинамична... Идеята е на тия наклони на самите решетки е да не пречи на контрола на останалите, защото те се опитат да го въртат в една посока и това трябва да е невидимо за тая ротация, но трябва да е видимо за тази, за рол. Бе, сложно, но не толкова чак. Така. Нямаме търпение да литне. Няма търпение. Литне по шипа промениха геометрията на флаповете. Да, вече са по-назад изнесени, нали, не само тук в това, по-назад са. Това, което гледахме в първите версии, де се запалваха връзките при тях, сега те ще са по-назад и няма да има Идеята въздух в тях. Да, точно така, да не бие толкова плазмата в тях. И това мисля, че между другото малко тестваха с последния полет. И с последния полет го направиха. И ако си спомняте последния полет, направиха тази маневрата, където при самото кацане, при приводняването на Старшипа, направиха тази маневрата, където да започне да завиват в... Да. Защото идеята е като изстреля Старшипа, нали, от Тексас, докато влезе в орбита и направи една Една обиколка на Земята, самата Земя се измества. Да. И за да го хванат кораба... Малко трябва да направят лека корекция. За да го хванат кораба, трябва да направят маневри. И това го изтестваха също на миналия път. Така, ти понеже пита какво очакваме. Земята се измества не само така, ами се измества и така. Не, земята се върти по уста, обаче като излетиш, тя продължава да се върти под тебе. Така. И на тебе точката ти реално, твоята орбита всъщност изостава от точката ти. Добре. И един вид трябва да догониш Земята. Окей. Защото ти излиташ, правиш се орбита, обаче ти като Земята направиш орбита, когато пристигнеш на същия ъгъл, там няма значение кой е. Вече Станцията се отместила на изток. Окей. Космическата... Това точката, от която си летял, се изместила на изток. И ти трябва да го Това е коригираш. за колко време? 90 минути. Да. 90 минути. Ти рано като излетиш, се дисконектваш от Земята и ще си мине, и ще винаги си търкаш орбита, но тя отдолу продължава да се върти под тебе Земята. И за да оцелиш кулата за А за тия 90 минути аз правя примерно една обиколка на Земята и тогава кацам, или? Да. Okay. Но трябва да направиш маневра, за да гониш площадката. Настигаш малко стартовата площадка. Да. Но това е тествано миналия път, сега ще го има. Надявам се да го видим при след. По-дългосрочен план, като нали, сега като демонстрират, че кораба ще запази интегритет, няма да се взриви, нали, и така нататък, надяваме се да всичко да е успешно. Според мен още от следващите полети ще почнат да товарят payload и да пускат разни Starlink V3 версия. И то не само макети. Бетонни блокчета, ако вършиш някаква работа. Не, той ще иска вече да си пуска сателитите, защото нали, те са готови, приготвени, обаче няма с какво ги стрела, които да заменят старата версия на Starlink. Тоест ще прати payload, който ще върши работа, не просто ще тества. На първата мисия ще тестват да пуснат сателити, които си комуникират, взели са честоти и разрешение. Да. Но те ще паднат заедно с кораба, нали? Защото те са в близка орбита, за да се върнат сами. Ако стане проблем, да не останат като джък. Той Starlink сателитите вече са версия 3, той иска да пуска 5G интернет, иска да замисли с старата флота. Добре, те големите. Да, те са големи, те са по-големи. Ма те в момента няма с какво ги стрела. Да, трябва му Starship. Да. Другото, което ще изстрелва със сигурност, ще са прототипи на тия сателити за AI компютинг. Да. И натам отива в персонален, как да кажа, SpaceX плана е това да може да закара компютинга в космоса. Докато прави тестове на Starship, иска да си изстрелва си сателит, да използва самото. И така, доколкото знам, има един телескоп, който си чака Starship, за да може да излети. Да. Някакъв европейски беше, ако не се лъжи, и просто чакат кога ще... Той е голям. Е, на фона на сегашните е голям. Да. Само Starship за момента мога изкара.
Не помня кой беше телескопа. Или може и да е някакъв сателит по-специализиран. Представяш си, аз съм направил някакъв телескоп и си към, че ще им дам на тия 2-3 години да видя, че мога да летят и тогава. Най-вероятно си почна да го правиш, като си знал, че тия най-вероятно ще съксиднат и ще могат да ми го изстрелят, нали? Защото си имал го на хартия до сега. Да. И сега в момента ги гледам как аз не го бързам още. Много ви гръмат корабите. И така. Това е за SpaceX. Може би ако Светло беше тук, ще да е доста по-подробен. Следващия път. Да, той ще дойде следващия. Защото той се готви с новини, събира си ги, може да каже доста неща, нали? И така. Да, той за разлика от нас помни повече данни, цифри. Така, друго? Имаме ли друга тема в този подкаст или това ще ни е подкаст? Ами това не е идея. 3 бяха основните неща, да седем какво се случва с студиото и с нас, какво се случва с Artemis, какво се случва с SpaceX. Има и други неща, които се случиха през това време, но те може би ще ги самарираме по-нататък като новини. Имаме амбиция да снимаме по-често. Да, вече няма да имаме... А какъв ще ви е формата? По-къси подкасти или пак дълги подкасти? Какво ще правите сега? Ще пробвате да влизате в такъв таймфрейм от порядка на 30-40 минути или ще правите пак 2-3 часови подкасти? Може би този формат. Може, или ще имате два варианта? Да, може имаме два варианта според мен. Когато записваме, ще се опитаме да сме в по-краткия такова, но надявам се още 6 човека се абонират за канала, да мога да почнем да си пускаме лайвове. 6 ли трябва? Да. Да, ще регистрираме 6 фалшиви профили и ще ги абонираме. Да. И на 993-4, нека да го гледам последния път. Включително искаме да гледаме изстрелвания на старт. Само да кажа, че за да направите лайв от тук трябва да вкараме интернет. Ами то не е лошо да имаме въобще интернет тук, защото... Ами ще опитаме да решим този проблем. Един Starlink някъде да закарам? Да. Ток имате, колкото искате тук ток може да имате, но интернет е малко трудно тук на това ниво. Ще опитаме. Starlink и кабелчи. Амбициозно, но добре. Проблема е с... Добре, това мога да дискутираме. Да. Ще го измислим. Да. Добре, някакви други въпроси ти, понеже казах, че имаш доста въпроси. Не, интересно ми беше тия всичките неща, които, нали, коя програма, каква е целта и какво правиш, защото аз не следа всичкото това, вие го следите и предполагам, че има и зрители, които също гледат този подкаст, за да разберат основните неща. Мога да се похваля. Отивам един ден да взимам децата от училище и се мотаваме там, чакаме ги, защото те са на някакви занятия. И един човече си и казва: здравей, моля ти питам нещо, аз да. Кога ще рестартирате подкаста за космос? И аз такъв. Нали, смисъл, получих такава, първо ми става хубаво, после ми стана тъпо, а това беше, аз точно в този момент гледах снимки от тук, ти как слагаш тия панели, викам, готово, работим по въпроса. Да, това беше доста изненадващо, нали, че все пак има хора, които не са ни от нашите среди ни гледат. Да, ще гледаме да казваме новини, какво се случва своевременно с всичките тези... Но генерално ще опитвате, може би всяка седмица или през седмица да пускате съдържание, което ще бъде поне 30 на минути на седмица. Точно така. И от време на време, ако имате някоя по-дълга тема, тя ще стане по-дълга тема. Точно така. Те първо има какво да говорим. Чудесно. Следващите няколко години. Няколко години. Това беше всичко от вас? Да. За днес. За днес, да. Казвай чао. Чао. Благодаря ви. Ако не сте ни харесали видеята и канала харесате, 6 човека ни трябват. Ако случайно попадате тук поради някакъв алгоритъм на YouTube и все още не сте се абонирали за нас, прегледайте какво правим. Ще сме ви много благодарни. Много ще ви благодарни да се абонирате. Знаете, че YouTube така работи. За нас би било полезно, защото ще можем по-често и по-качествен контент да даваме за вас, включително и лайвове, които в момента просто YouTube не ни позволява да правим. Аз също ще помогна хората, които гледат този подкаст, да напишат отдолу какво ги дразни. Примерно осветление, звук, ехо, нали, някакви такива неща, защото това е студио, което не е готово. Не е готово. Предстоят някакви неща да как се казва това? Drywall. Че ще се появят някакви неща по стените, най-вероятно ще се появят. Че може би ще се появи някаква облицовка, вероятно ще се появи. Обезшумяване сигурно също в някакъв момент ще се появи. Осветлението сигурно ще се промени. Въпросът е, интересно ми е на този етап какви са нещата, които наистина ви дразнат, защото сигурно има много хора, които не го гледат, само го слушат. Така че пишете в коментарите, ще ни бъде интересно. Точно така. Чао и до скоро. Чао и до скоро.